Здравейте! Отново съм аз, Стоян Черелов от компания Forus Invest. Днес ще ви покажа едно ново предложение в комплекс Ария. Комплексът се намира на пешеходно разстояние от Мол Плаза, магазини Метро, Kaufland и Lidl, детски градини, медицински центрове, аптеки и много други удобства. Концепцията на комплекса са заложени детска площадка, място за спорт, паркоместа за автомобили и електроавтомобили, а достъпът до сградата е ограничен чрез видеодомофонна система. Сградата е построена с висококачествени материали на водещи фирми в строителството, като тухлени блокове на Wienerberger, цялостна изолационна система на Baumit, дограми Рехаус с стъкла 4 сезона, хидроизолиращи материали на фирма Сика и асансьори за 8 човека на фирма Schindler. Апартамента се намира на 6 от 8 етажа и се състои от входно антре, баня с тоалетна, мокро помещение, 2 спални, тераса и светъл хол. В екипа на Forus Invest има кредитен консултант, който ще ви съдейства за най-добрата оферта при нужда от финансиране с банка. За огледи и въпроси свържете с мен на посочения телефон. Хубав ден!